Казвам се Десислава Малинова и съм управител и финансов директор на болничен комплекс Света София в град София. В болницата сме над 700 човека. Моята работа е свързана изцяло с комуникацията с всеки един от тях и съответно решаването на казуси в реално време. Светозар Ценър съм от София. От около, може би, 10 на години развивам собствен бизнес. Основната част от клиентите са ни в Западна Европа и Северна Европа. Видях, че начинът, по който водя бизнес тук в България, няма да ни донесе същите ползи. Казвам се Надежда Пенева и съм част от лидерският екип първи на Обединена българска банка. Директор съм на дирекция микробизнес. Включих се в програмата LeadFeed, защото бяхме в период на изключително сложно сливане и интеграция на две големи банки, ОББ и бившата Райфайзенбанк. LeadFeed ми даде всичко това, от което имах нужда, като увереност, вяра, сила и смелост да продължа с това предизвикателство в период на трансформация. Какви са моите трудности? Моето канализиране на енергията ми, тъй като имам амбицията да поемам много задачи и в един момент просто изпускам от поглед това, което се случва. LeadFeed се появи в моя живот в много ключов момент, в който вече имах така нуждата от подкрепа в развитието на моите лидерски умения. И всички тези практични инструменти, които получих от програмата, всъщност ми помагат в работата с екипите и най-вече с клиентите. Силно впечатление ми направи програмата LeadFeed и начина, по който те адресират проблемите на лидера или на мениджъра към неговото вътрешно спокойствие и равновесие, което трябва да постигне, за да може да подкрепя хората. Намирам програмата на LeadFeed различна от всички останали с това, че е изцяло индивидуално насочена към потребностите на лидера и към развитието първо на неговия вътрешен свят и подпомагането на неговите проблеми. Философията на LeadFeed, бъди, стани, принадлежи, всъщност изцяло импонира на моето аз. От бъди това, което си взех, е силата на самоосъзнаването. От стани, това, което допълнително взех, е, че когато ръководя и водя хората напред със сърце, с страст, нещата се получават и то с лекота. А принадлежи в променящия се свят, няма как да не принадлежим наистина на екипите си и на клиентите си. И в това е красотата всъщност, защото така сме още по-успешни в това, което правим. Най-ценният урок, който получих от LeadFeed, е всъщност това, че накъдето насоча енергията, там са резултатите. И точно това беше малката частичка, която търсех, за да открия най-добрата версия на себе си. Получава се и е успешно и го препоръчвам изключително много на всеки, който иска да бъде добър човек и добър професионалист. Ползата от програмата LeadFeed бих казал, че беше мигновена. Успях наистина с 30% да увелича хората, с които работя. Оставам на страна цифрите, печалбите, обемите и всичко, което успяхме да постигнем като бизнес сегмент. Всъщност това, което аз получих, е непрекъсната положителна обратна връзка от всички около мен. Това, което успявам да пренеса към екипа си, е всъщност точно това баланса и емоционалната интелигентност. LeadFeed е кауза и пожелавам все повече хора да се включат. Това би било много полезно за обществото, не само за корпорацията. Успех от мен, LeadFeed! Продължавате да давате същия заряд и още повече на всички лидери в корпоративния свят. Така цялото общество чувства вашата полза, защото и екипите и клиентите също се чувстват по-добре. LeadFeed, научно базирана компания, насочена към лидерството. Моята компания, тази, от която имах нуждата. Дадохте ми всичко, което търсех толкова години. Дадохте ми възможността да бъда още по-добър професионалист и човек. Благодаря ви, LeadFeed, големи сте!